Здравейте, група! Намирам се в село Крапчене. Село Крапчене, Монтанско. Тук съм по сигнал и съм дошъл да ви запозная с едно семейство, което е в голяма нужда. Сега ще влезнем при тях. Това е къщата. Ще влезнем при тях, ще поговорим с тях. Вънка е минусова температура, малко е студено. Ще влезнем, ще поговорим, ще се запознаем. Ще ви покажа как живеят тези хора. Общо взето, сега ще видите всичко сами. Чакай, че къде чистиш печките, виж, черно има. Черно има. Я да та видим. Добър ден. Добре дошъл. Жив и здрав да се видиме. Живи и здрави и вие. Не сме заедно, сме живи. Мен ми се обади Валентина. Валентина Иванова Въчкова. Обади ми се с зов за помощ към нашата група и дойдех да снимаме репортаж за тези хора. Сега представете се вие, госпожо, коя сте? Виолета Стоянова Въчкова, майка съм на Валентина. Вие сте майка. Да. Вие от какво сте болна, госпожо? Много болести. 4 инсулта. Гледам, че крак нямате. Десен крак отрязан, левия атрофиран и той вече, лява ръка свити пръсти от инсултите. Така. Здравия крак и той пръстите свити. Операция се носа двустранно на сънните артерии. Бе, имате си заболяване достатъчно. Много заболявания. Ясно. Валентина, ти ми каза, че малкият е болен. Ми изкараха го носителната ласамия минор. Ласамия минор. Лятото. Но не е доказано, защото лекарите още го изследват, всеки месец го изследват. Къде София, къде Монтана. И не може да се докаже откъде идва това. Ти също ми каза, че си болна. Да, от сърце екстрасистолна аритмия. Отделно си имам и хепатит С от много години. Много години. Би ли ми казала с какви средства живеете вие? С майка ти, за този пенсия? С на майка ми пенсията. Тази пенсия колко е? По документ пише 332. 32 ли беше? Взимаш и някакви допълнителни пари? Не, майчинство не взимам. Не Защо? съм взимала никога. Детски взимвах няколко месеца и ми ги спряха. А защо не взимаш майчество? Защо не взимаш детски? Преди години съм правила фирма и това ме спира сега за всичко. Фактически на времето са ти трябвали пари и си била подмамена фактически да направиш фирма. Да. Има такива хора, които се възползват от други хора. Ясно. Искам да попитам, имате ли с какво се греете? Няма, дървата свършиха. Вънка видях един чувал. Да, това са изрезки, не сме платили тока, за да може да купим и 3 чувала изрезки да се топлиме. 3 чувала изрезки. Както и памперси на детето сме взимвали вместо много тока. ще стоплите с 3 чувала изрезки. Няма възможност за повече. А къде е бащата на това дете? Няма го, той е в чужбина. Бащата на Злати. Нито помага, От кога е в чужбина? неговите хора помагат. От кога е в чужбина? От миналата година. Миналата година. Се вървиха бремена като куче пред прозореца ми. Тук съм се родила, дойдох си от София, че
Значи бащата е оставил бремена при вас. Бремена като куче е фалиха тук пред прозореца ми. С фирма на главата. Дори детето И се дете роди голема. осмак. Осмач се е родил. Каза, че имаш проблеми с шахтата. Да, шахта нямам и тук в селото, нямам и канализация. И вънка една малка дупка и тя излиза на пътя всичката вода. Всичката вода излиза навън. Дрехи имаш ли за малкия? За сега се намират все още, но умаляват. Той расте постоянно. Да. За тебе дрежки имаш? Освен това панталони, клинови такива, къде не стават за навънка. А за майка ти дрехи? За тя си има. Аз няма тук къде ме. да ходим. Какво си облечен, това е. А ти излизаш ли навън? Не мога. Не може да излезеш от този креват. Атрофирам я крака, От този, пръсти свити. от този През креват не прозореца мърдаш, само, така ли? Не мърдам. Само седим и лежим друго нищо. Телевизия имате ли? Имаме телевизия. Имате телевизия. Кой плаща тази телевизия? Аз кой ще Вие се плащате от тази пенсия, където тази ви е пенсия всички 320. сметки. И то това е и... телевизия и всичко. Да, това ви е телевизията- тока, това ви е водата, това ви е телевизията, това ви е всичко, това ви е Това храната, не е храната. това е памперси за малкия, това е всичко от тия 323 лева. Много пари. Телевизора ни се беше развалил големия и ни комшии ни дадаха един малък да мой да ползвам и че при нея телевизор и при мен да има. И големия така си остана, не можахме и да го поправиме. Даже не остават от тия пари. Ти си много хубава, бе. Злати. Много хубаво момченце имаш. Отделно той си има и на дупите още при раждането хемангиом. Какво е твой хемангиом? Аз точно не знам какво е, нещо като Израсти. червени петънца. И те петънца някой път се възпаляват. И трябваше да го вода в болница Токуда, да го видят дали чрез операция или с лазер, обаче не сме стигнали и до там Остави вече. всичкото да работи сега. Валентина, в края на това видео ще оставя айбан на сметката на майка ти. Понеже твоя сметка не може да оставя, защото на времето си направила фирма, не знам кой те е подлагал да ги направиш тази фирма и ти не можеш да получаваш средства. Ще оставя сметка на майка ти. Айбан сметка, която е официален документ от банката на нейна сметка, по който желая от България и цял свят може да ви помогне. Да. Който желая, който помисли, че имате нужда от помощ, да може да ви помогне. Ще оставя ваши телефонни номера. Ще оставя адрес и геолокация, за да може всеки, който пожелая да дойде да ви намери. Ако пожелая да донесе нещо, да дойде да ви намери или пък да ви прати колет. Да. Ще оставя всякакви възможни начини за връзка с вас. И предполагам, че никой няма да остане равнодушен към това семейство, което живее само в село Крапчене. Валентина, доколкото ми каза, няма възможност да започне работа. Защо, Валентина? Защото нямаме рейсови от тук как да пътуваме. Имаше преди в 9 часа сутринта, но го спряха и него. А фактически ти, ако започнеш работа, няма кой да гледа малкия, защото няма, наясно, майка ти е неподвижна, това е, с без един крак, с На атрофирала ясла да втори, го прата, като се разболей, няма кой да го гледа. няма кой да го гледа. Не, Сенка, не. Ела тук, ела в Много хора казват, примерно, защо хората не започнат работа. Случва се така, че някои не могат да започнат работа. Заради това, че имат дете, заради това, че са сами, заради това, че гледат болни родители. И в случая вие живеете с пенсията на майката. Да, единственият шанс за работа, ако е надомна или тук в селото, да стана личен асистент на някой за 2-3 часа. Това също е идея и ако някой се сети каква работа може да работи надомна Валентина,
Нека пише, нека сподели. Била съм шивачка. Била е шивачка. Ако някой реши да помогне с надомна работа, Валентина няма да откаже и ще я работи. Просто това детенце има нужда от грижи, майка и също. Тя не може да остави детето си и майка си, за да почне работа. Валентина, ти ми каза, че преди време една група е идвала и ви е помогнала. С какво точно ви е помогнала? По принцип много работи ни донесаха. Печка ни донесаха. Печка ви донесоха. Друго... Дрехи доста оставиха. Дрехи за майка ми и за детето. Това е добре. Продукти, всеки път като идват продукти носят. Носят продукти и това е добре. Искам да попитам обаче, там в тази група, как се казва тази група? Спаси Севера. Спаси Севера. Искам да попитам, в тази група оставиха ли ваш телефон за връзка с вас? Не. А защо? Не знам, всичко чрез групата си минава. Минава всичко чрез групата. Оставиха ли, примерно, начин по който ако някой реши да ви помогне лично, да дойде и да го направи? Не. Оставиха ли IBAN сметка, по която някой, ако пожелая от цяла България и света, да може да ви изпрати средства? Не. А какво оставих? Нищо не са оставили, просто смисъл, качиха снимки. Те ви снимаха, оставиха ви храна, малко там дрежки за майка ви, за детето ви. Да. И това е. А вие, например, казвате, че нямате дърва. Помолихте ли ги, за да ви Да, майка ми помоли за дърва, но казаха, че няма възможност да се помогне за дърва. Не може. Зимата не може да се помогне за дърва. А лятото ще помогнат ли за дърва? То зимата трябва дърва, да. Чакай, че аз нещо се сбърквам вече. Това е хубаво, че се идвали да се помогнали. Сега лошото е, че не са оставили контакти, нали, за връзка с вас, че да могат да и помагат други хора. И какво да кажа, дано ви помагат и за напред с храна. Аз обаче ще оставя контакти с вас, да може да и помагат всички хора. И това видео ще го качим навсякъде, възможно, че да го гледат максимално много хора и дано хората от нашата група го разпространяват и всеки да има възможност да й помага. Друго нещо да добавите? Ти ми каза, че след малко ще ходите на преглед. Къде ще ходите на преглед? В Монтана при специалист педиатър детски. Да му видят изследванията, да видят от какво идва това нещо, че хемоглобина и желязото много играят. Хемоглобина му е нисък, висок, постоянно? 85 му е хемоглобина. На малки. Аз не виждам как ще лекувате това дете. С какви пари? Не знам, не знам и дали със сигурност има таласамия. Но му има нещо, що му играе хемоглобина. Казаха ми, че може нещо вътрешно да има, че така да е... Трябва да се изследва това дете. Да. Трябва да мине пълно изследване през някоя клиника. Ние бяхме в ИСУЛ в София. От другата група ни помогнаха, да ходихме в София. Все пак са помогнали, да ходили в София. Да. Това е хубаво. Браво на тях. Помогнали се, че са ходили в София. Това е хубаво. Даже много хубаво. Добре, Валентина. Прозорците от всякъде духат. Запушила съм ги с напрени. Че те са от старите прозорци. И са единични. Видях шахтата вънка, тя е пълна. Може би трябва да се направи нова шахта за вас. И тя е малка, понеже като не е зидана, не е стухли вътре и земята се свлича и се запушва шахтата. Онзи ден, като пусках пералнята, шахтата се връща всичко в банята. Ясно. И какво да кажа? Надявам се, че никой няма да остане равнодушен към това семейство.
към тази възрастна болна жена, към тази млада жена, която се опитва да гледа болно момче, което тепърва има нужда от изследвания, тепърва трябва да се разбере какво му е. Изследванията му играят. Ще снимаме телка на Виолета, ще снимаме някои от изследванията на Злати, ще оставим IBAN сметка на Виолета, ако някой иска да помогне. И пак казвам, ще остава телефон, ще остава геолокация, ще остава адрес, който желая от цяла България и света, и всички хора, които желаят да помогнат, да имат начин да го направят лично. Ще остава един мой телефон за всеки случай. Ако не може случайно да се свържете с Виолета или нещо, няма ваучер или нещо, телефона и откаже, понеже телефонът е строшен, да може, ако случайно не може да се свържете с нея по някакъв начин, да може поне с мен да свържете. Валентина, тук останаха малко бутчета от акцията онзи ден, които бях приготвил за баба Василка, обаче баба Василка е в болница и предстои тежка операция на сърцето. И тя като се прибере, жива и здрава дано се прибере, аз ще занеса. Та ги оставам за теб половин кашон. Този телефон го даде един много добър човек за теб, понеже каза, че ти е счупен телефона и нямаш връзка. И той го даде за теб. А тази храна ги дадоха едни добри хора, като желаят да останат анонимни. Аз не писах предварително за този случай. Само Ани знаеше за него, обаче тя написала на тези хора и те дадоха храната. Исках първо да излезне репортажа и след това който желая да помогне. И Валентина, това е. Сега ще ида вънка само да снимем шахтата и ще ми покажеш с какво мислите да се греете. Покажи ми с какво се греете вие. Гледам, тук има едно чувалче. Много дърва. Това остана от 3 чувала. Пазач си имате. Ето това бяха едни големи трупове и онзи ден ги нарязаха и сега трябва да се прецепят, че не става. Това остана. Това са ви дървата, с които мислите да изкарате зимата. Да. Много. Това е. Много дърва. Вина. Пазач ви е силен обаче. Валентина, това ви е шахтата, така ли? Това е, да. Някой път си на пътя излиза чак. Тя е пълна. Пълна е. С кофа гриба и фърлям. И като перете, като се къпете, това ви е шахтата, тук излиза водата. Тука. Това е ужас това нещо. Всичко на пътя излиза и някой ден и проблеми ще ни направят. Сигурно ще ви направят. Тази шахта е пълна. Трябва да се прави нова шахта. Това ви е шахтата за канализацията фактически. Да. Вода, тези мият течени, такива неща. Всичко тук. Ужас. Смукачка, че като мете... Валентина, да те питам, имаш ли нужда от някакви електроуреди? Ами ако се намери нещо, смукачка, микровълнова, кафемашина. Микровълнова да подгреваш яденето на малкия, просмукачка да можеш да чистиш. С метла мета и като е долу, като няма джушуме и целият прахоляк го джиша. Носа му е вечно черен от метлата от праха. Хладилник имате? Имаме хладилник. Парална? Има, купих си пералня. Купи си парална. Втора употреба от Берковица си купих пералня. Добре. Друго нещо? Някакъв електроуред, който да... Ютия, примерно, имаш ли? Имаме една стара, но не ползвам ютия, никога не съм ползвала. Това е хубаво да се гладат на детето дрехите.
дезинфекция. Няма време за тия работи. Кой размер дрехи носиш ти, малкия и майката? Аз предполагам съм XL, не знам. Малкия? Детето е 90 дълъг, значи предполагам 90. Той на колко години е? Година и 7. Година и 7. Какви памперси носи? От по-големите, от над 15 кг. Над 15. Имаш нужда за също памперси и за майката, предполагам. Тя по принцип си ги взима от пенсията 6 пакета. 60, Тя си взима, ама пенсията е за всички ви. Да, 60-70 лева отиват за нея. Това са памперси за възраст. Да. Лекарства? Колко пари давате за лекарства? И не сме правили сметка, ма едно 20-30 лева даваме. 20-30 лева. Обаче взимаш ли си всички лекарства, които са ти необходими? 20-30 лева. Това означава минус 20-30 лева от тези пари, от тези 323 лева, минус 30 лева. Остават под 300 лева. И някой пъти на детето, като са наложи лекарства, пак от тези пари. Пак от тези пари взимат. И за доктори. И за доктори Да пак се води детето с тези от всичко. Пак от тези 323 лева, всичко от тези. Ако фана нормално такси да си поръчам, 17 лева ми е отиване и връщане до Монтана. До Монтана ви е 17 лева. Но тук в село намерихме едно такси, по 5 лева ни взима, та пак по-ефтино. 10 лева отиване и връщане. Добре, Валентина, каза ми, предполагам всичко, което искаш да кажеш. Видяхме всичко, което трябваше да се види. Надявам се, че няма да останат безразлични нито хората от нашата група, нито всеки, който го види това видео. И призовавам все пак да бъдем хора на този свят и да си помагаме взаимно. Това е семейство, което в момента изпитва затруднения. След време, ако Валентина си намери работа, може да почне работа, малки ще порасне жив и здрав, но сега е нужно да се помогне, за да има бъдеще за това хубаво детенце, което си играе. То трябва да бъде изследвано, трябва да се види какво му е. Валентина някой ден да почне работа, да има шанс просто. Трябва да й се даде шанс. Всеки човек заслужава шанс за този свят. Предполагам, че всички са съгласни с това. Чао ви казвам и се надявам да се виждаме. Дай Боже. Дай Боже да се виждаме по-често. Злати, дай на баба да види новия телефон. Злати, ти виждаш, че пиш телефона преди да я включим. Нали? Няма. Баба, че и камера има, снимки ще правим и на бебе. Чао ви казвам. Всичко хубаво, жив и здрав, пак И да се види. бъдете живи и здрави.